Понякога най-ценните истории се чуват в тишината между думите. Благодаря ти, Мина, че ще ни допуснеш в твоя свят, пълен с тропот, наука и любов. Откакто съм се родила, първите ми играчки са кучета, коне, делфини. Винаги съм искала да съм ветеринарен лекар. От самото начало си знаех, че това ще трябва да работя. С конете нещата определено отиват в положителна насока. Имаме малко ветеринарни лекари, прав си, които да се занимават с коне. Тези пък, които имаме, са наистина добри. Аз сравнително късно получих коня, след като години наред умолявах нашите. Искам кон. Вярно ли аз мога да се справя с това? Аз коя съм? Как ще се справя? Хващаш, никой не те пита сега какво си планирал, как си планирал бюджета. Ако трябва до края на месеца на хляб, ама няма да оставим така. Точно попадна в нова среда и ти сега отиваш и правиш нещо съвсем различно. Вместо да се запиша, отидох и си подадах искане за академична справка. Излизаш там и трепериш. Боже мой Господи, какво правя тук? Ако не те е страх, значи не буташ достатъчно. Доктор Маринова. Малко страшно звучи. Тя е от онзи тип хора, които не търсят вниманието, но го заслужават. Днес ще си говорим за коне, кучета и още много други неща. На гости ми е Мина Мария. Здравей, Мина! Как си днес? Здравей, Марти! Супер съм, щом съм тук. Въпросът е ти как си? Аз също съм страхотно. Радвам се, че най-после ще може да си поговорим за така доста интересни теми, свързани с конете и кучетата. Откъде дойде любовта ти към конете? Уау! Честно казано, това няма точно обяснение. Мисля, че откакто съм се родила, съществувам. Първите ми играчки са кучета, коне, делфини, котки, всякакви животинки и твари. После рисунките ми от детската градина, всичките пак са с всякакъв тип животни. Много винаги на фокус конете. И винаги съм имала. Винаги съм искала да се занимавам с коне. Винаги са ми били интересни, магически. Така че няма нещо конкретно, което да е разпалило този интерес. Той просто си е дошъл с мене. Фабрично. Това е, предполагаме, и причината да запишеш ветеринарна медицина. Така ли е? Ами, не само конете, като цяло всички животни, кучетата също, морските бозайници, обожавам делфини, китове, косатки, всички тези животни. Винаги съм искала да съм ветеринарен лекар и мисля, че от самото начало си знаех, че това ще трябва да работя. Няма друг вариант. Имало е моменти на колебания. Мога ли, ще се справя ли, наистина ли да го предприема това, но в крайна сметка не е имало друг вариант, така че ето ме. Вече на финалната права. Абсолютно. Още малко остана. Още малко и вече можеш да се наречеш доктор. Маринова. Доктор Маринова. Малко страшно звучи. Защо? Много страшно. Защо страшно? Ами, докато си в университета през тези всичките години, има някой винаги зад гърба ти. Преподавателите са зад тебе. Отговорността не е пълна. Знаеш, че ако тук там нещо сгрешиш, някой ще те поправи, ще оправите нещата. И сега изведнъж, когато стана доктор, отговорността се е изцяло моя. С всичко трябва да се справям сама. Всичко на твоите плещи вече. Абсолютно. И няма място за грешки, понеже все пак живи същества разчитат на теб. Хората ще ти искат мнение, няма вероятността да кажа, аз съм само един студент, нали? Още нищо не разбирам. Не, вече съм доктор и се очаква да ги знам тези неща. И така, със сигурност доста съм научила и с доста неща мога да се справя, но знам, че има и още много какво да се учи. Така че от тази гледна точка е страшно. От тук идва страха от провала, може би. Страха да не можеш да се справиш адекватно с възникнала ситуация. Например, с конете, защото те са една идея малко по-специфични от другите животни и е много хубаво, че имаме все още студенти и лекари, които имат желанието да се развиват в тази сфера и да подпомагат, нали, развитието на коневъдството в България и не само в България. Ти на какво мнение си? С конете нещата определено отиват в положителна насока. Има все повече хора, които се интересуват, все повече конни бази се откриват. Много хора се интересуват не само от спорта, от гледна точка на това взимам кон, отивам, печеля някакви състезания и съм
голяма работа. Много хора си обичат животните. Това го виждам абсолютно навсякъде, където съм била. Грижите за тях са на много добро ниво, все по-добро и по-добро. Имаме малко ветеринарни лекари, прав си, които да се занимават с коне и да са насочени изцяло в тази област, но тези пък, които имаме, са наистина добри. И особено сега, последната година, когато имах възможност да пообикалям малко повече, да стажувам с ветеринарни лекари, наистина нивото е много добро. И разбира се, има какво да искаме още като база, като клиники. Все пак имаме само една болница за коне, това е в Стара Загора. Но сме в много добра насока. И наистина специалистите са на ниво. Така че според мен нещата вървят добре, а дори от нашия курс има други хора, които искат да се занимават с коне. Не си само ти, което е... Абсолютно, което е голям плюс и с факта, че все повече хора започват да се интересуват да взимат коне, да отглеждат такива животни, това е определено в правата посока сме. Очарователно е, че такива неща ще се развиват по начина, по който са се запътили да се развиват. Ти си от Варна. Да, така? Морето. Сините вълни. Сините вълни, Русалка, каквото там може. За какво си мечтаеше, докато беше дете? Основно с животни е било свързано. Със сигурност. Коне. Винаги съм мечтала да имам кон. Аз сравнително късно получих коня. Може би бях 9 или 10 клас. След като години наред умолявах нашите. Искам кон. И нормално за всеки родител, как така сега ще инвестираме и ще вземем един кон. Имаше определено малко дърпаници с тях, но в крайна сметка поддадоха. Искаха да проверят дали няма да ми мине това желание, увлечение. Първо ме записаха да яздя и видяха, че няма отървия. Любовта е там и няма как да я премахнат по никакъв начин. Няма как да стане. И така, здобих се с моя кон. И това беше една от мечтите, която се сбъдна. След това влизането ми в ветеринарния институт, не в този, в който съм сега, първоначално. И сега вече завършвам. Така че даже почти съм осъществила и тази мечта. И така. След това? След това, интересно. Със сигурност искам да продължа да се занимавам с коне и да се насоча и да бъда специализирана в тази област, но след като завърша, смятам да пробвам малко и с дребни животни, просто за да натрупам опита, тъй като това е нещо, което според мен всеки ветеринар трябва да може да разбира, да има опит с дребните животни. И след това конете. В чужбина ще се ходи, със сигурност пак. Така, не знам. Често казвам, не знам къде ще ме отвее вятъра. Абсолютно. През тези години, особено в университета, се научих, че ако си правиш някакви планове на базата само на информацията и уменията и възгледа, който имаш в този момент, няма да се случат така нещата и напред, защото научаваш много нови неща, виждаш други възможности и в крайна сметка се променят. Опита учи. Абсолютно. Различността, различните сфери, а за продуктивни животни мислила ли си? Добре, това може би е единственото, което чак толкова много не ми е интерес. Не, че не смятам също, че е важно и че човек трябва да има някаква поне база, елементарни познания, но не е точно насоката, която търся аз. Която те влече, защото... Не ме влече чак. Знаем, че пък и там в този сектор също имаме много необходимост от кадри. Така е. Факт е. Има нужда, но не го чувствам някак си моето. Ако не беше ветеринарната медицина, на къде щеше да се насочвам? Мислила ли си по този въпрос или винаги е било фокусирано към ветеринарната медицина и абсолютно нищо друго? Мислила съм си много повърхностно, особено в моментите, когато съм се съмнявала в себе си дали мога да запиша, още преди да запиша ветеринарната медицина, когато съм си мислила, вярно ли аз мога да се справя с това? Нали? То е отговорно, сложно. Аз коя съм? Как ще се справя? И съм си мислила,
Всякакви абсурдни различни идеи. Актьорско майсторство, някакъв спорт. С конете спорт. Но Опера? опера. Ходих известно време на уроци по пеене и ми беше забавно и ми беше приятно. Като дете, нали, със сигурност съм имала някакви желания за изява и така нататък, но не. Готино ми е да си го правя за себе си, да се забавлявам, да си почина след натоварен ден и така нататък, но не си представям да правя само това. И да е твое единствено поприще. Не. Единствено като хоби. Може да е. Какво ти даде и какво ти взе преместването от Стара Загора в София? Защото ти си един от малкото студенти, които правят обратната крачка. От Стара Загора да отидат в София, защото много често се случва от София да се преместят в Стара Загора. Ти какво можеш да кажеш? Да, и на мен ми казаха тази тенденция, че съществува, когато се местих. Имах много приятели, които ме погледнаха и казаха: ти добре ли си? Точно попадна в нова среда, нали, стреса, всичко, малко от малко започнахме да се познаваме хората и ти сега отиваш и правиш нещо съвсем различно, на съвсем ново място, със съвсем други хора. Но честно казвам, аз съм много доволна от избора си. Мисля, че взех правилното решение. И за мен Лесотехническия университет просто беше моето място. Стара Загора си имаше страшно много плюсове, с много хора, с които се запознах там, все още сме си приятели, виждаме се или поне се чуваме, пишем си и така нататък. Но не го чувствах точно като моето място. Когато отивах да записвам втори курс в Стара Загора и пътувах от Варна за Стара Загора, и си дадох сметка, че не отивам с този ентусиазъм и желание, което винаги съм очаквала, като аз съм студент по ветеринарна медицина. Това винаги ми е било целта в живота, мечтата. И някак си просто не беше моето място. Някак си не го почувствах, наистина, вътрешно. И си дадох сметка, че значи не правя нещо правилно. Така, вместо да се запиша, отидох и си подадах искане за академична справка и се преместих в София, което беше голям стрес. Определено. Много по различен начин се случват нещата в Лесотехническия университет. И имах много изпити, които трябваше да приравня, така че доста ми беше напрегнато, особено този втори курс. Но намерих своето място и така, в крайна сметка, добре направих. За мен е важното, да. Абсолютно не мога да кажа, че едното място е по-хубаво от другото, защото това е много строго индивидуално. Има много хора, които точно са се преместили от Лесотехническия в Стара Загора и им харесва много повече, но това е наистина строго индивидуално. Всеки трябва да намери своето място. И свой път на развитие. А трудна ли беше адаптацията на новото място, когато се премести в Лесотехническия? Аз бях много свита по него време. И от тази гледна точка със сигурност ми беше трудно, защото освен академичния по-голям товар с всички допълнителни упражнения, на които трябваше да ходя, допълнителните изпити, които трябваше да взимам, анатомията, която знаем, че за всички е нещо много страшно, спокойно за всички, които тепърва ще трябва да минат по този път. Минава се, всичко е наред, с времето се нареждат нещата, няма човек, който да не е взел и да не е успял. Но да, тогава ми беше трудно. И с факта, че бях по-свита, по-некомуникативна, някакси... особено бях. Трябва да си призная. Ми беше малко трудно. Но имаше много хора, с които още от първите дни успях да създам много добри приятелства, с които и до ден днешен продължаваме да си бъдем много добри приятели и с които ще продължим да бъдем. Което е след като завършим. Абсолютно. Комуникацията с нови хора, които в последствие да се превърнат в твои приятели, с които да се развиваш. Абсолютно, да. Абсолютно. И съм и много благодарна на всеки един от тях, който ми подаде ръка тогава и ми помогна реално да се измъкна от тази черупка и малко така да почна да гледам на живота по-ведро и по-спокойно. За тези 5 години какви спомени са се запечатали в съзнанието ти? Много, много. Страшно много. Но може би най-вече първата ми юндола, и не само първата,
На първата не исках да представям нищо, защото смятах, че не мога да изляза пред всички тези хора и да говоря на някаква тема. И всъщност нямах планове изобщо да представям каквото и да било. Смятах да отида, за да гледам другите и просто да видя конференция. Да. Но тогава Дори ми предложи да се включа към нейния проект. Да си призная, първо отказах. Не исках да имам нищо общо с такива неща. След това и професор Попова, която и беше ръководителя на проекта, също ме подтикна и каза, хайде да, нали, ела, и Дори те е поканила, нали, не може така да се дърпаш. Викам, добре, ще пробвам. И пробвах. И от тогава съм там неотлъчно. Така че да, това е един много хубав спомен, който също ми помогна малко да се поразчупя и да видя, че реално мога да направя тези неща, които преди това са ми се стрували страшни, невъзможни, не за мен, непосилни. Колко конференции имаш? Нека да кажем повече за конференцията, защото много хора може би няма да са наясно за коя конференция говорим. Искаш ли да разкажеш ти? Конференцията в Юндула е организирана от нашия факултет и се прави всяка пролет. Мисля, че беше, да, точно така. Винаги е последната седмица на април, последния уикенд. И това е място, където както преподаватели, така и студенти могат да представят свои научни разработки, проучвания, които са направили. Естествено има и участие от други университети, от ветеринарни лекари. Много, много хубаво място, особено за студентите, да се очупят и да отидат и да пробват. Просто да видят как е. Факта, че има обособена студентска сесия е много добър, защото имаш помощта от ръководителя си, който ти е на проекта. Когато ти задават въпроси, ако нещо се оплетеш, винаги има кой да ти помогне. И най-важното е хората, които ти задават въпросите, те са други твои преподаватели или други лекари, които вече са минали през пътя на студентството и знаят, че може да е малко трудничко и притеснително. Така че въпросите са много добри. Никой няма да седне да те забива или нещо такова. Така че да, според мен това е много добре измислено, много добре направено. И винаги с радост очаквам конференцията в Юндула. Добре, как можеш да участваш в конференцията? Ако, примерно, някой студент първи, втори курс изяви желанието, трябва ли да си намери ръководител, с когото да представя? Да, обикновено всеки си има интерес в дадена област. Отива, говори с някой от преподавателите от съответната катедра и те ще им помогнат, защото ако си първи, втори курс и никога до сега не си правил нещо такова, определено е страшно и си има определени изисквания, така че е хубаво някой да те държи за ръка и да те напътства и да ти покаже как стават нещата. Всеки с голямо желание, на драго сърце е готов да помогне, така че да, получават се чудесни колаборации между студенти и преподаватели. Била съм и на няколко други конференции, включително в Стара Загора миналото или по-миналото лято. И бих казала, че сме на също толкова добро ниво. Коя от всичките конференции, които си провела, е най-успешна за теб? Мисля, че последната, което е нормално. Градиш, тръгваш буквално от нулата. Излизаш там и трепериш и си се сковал и, Боже мой Господи, какво правя тук? Трупаш опит една след друга и последната ми този април, да, когато всъщност представях в секция незаразна патология, а не в студентската, което беше също страшно, но мисля, че това ми беше най-успешната и като проект, и като разработка, и като представяне. Мисля, че се получи вече на малко по-високо ниво от всички предни. Така че, да, последната. Нормално, трупаш. Да. Разкажи малко повече за темата. Темата ми беше за физиологичните параметри при коне за ендюранс, преди и след тренировка. Като това е много интересна тема, защото показва реално нивото на животното, нивото, на което си го натоварил на конкретната тренировка и може много да ти помогне да прецениш благополучието на животното.
Така че мисля, че е доста ценно проучване, което направихме. Всъщност ние изследвахме не само кръвни маркери и биохимия, също използвахме и инфрачервена камера. И това нещо може да се имплементира в конюшните, които се занимават с ендюранс професионално, тъй като могат да го направят като рутинен тест за конете си и да проследяват във времето техния напредък, това как чисто физиологично се справят с стреса, тъй като знаем, а може би не знаем, но Endurance Data, това е да си хванеш коня и да пробягаш на максималната дистанция 160 км с него, на минималните са 30-40. Дори минималното е много. 40 км на гърба на този кон. Така че тренировките им са много изискващи, състезанията са изискващи, е хубаво да се правят такива редовни монитори. Благодаря ви за интереса към подкаста. Харесвайте, споделяйте. Епизода продължава точно сега. Имаш ли спомен с конете, който така ти се е запечатал съзнанието като супер емоционален момент? Всякакви моменти имам, къде е приятни, къде не е толкова с конете, но нещо, което за мен е много ценно и винаги ме докосва много е най-простичкото нещо, когато вляза в конюшнята при коня си и тя си вдигне главата и дойде и ме погледне и направи това едно тихото такова нещо средно между прахтене и цвилене, което ме поздравява. Това е нещо, което ми стига. Значи, състезанията, да, разбира се, че ми е винаги емоционално, винаги се радвам, когато сме завършили добре на състезание, държавното, на което за юноши, на което бяхме вице-шампиони. Да, обаче това малко простичко нещо, просто едно живо същество да ти се зарадва, когато те види, да те познае. Не знам, това за мен е... Неописуемо. Това е връзката. Това е връзката. Днеска си на състезание, утре не си. Сега планираш и ще отидеш, ще може да го отменят. Отиваш на състезанието, подготвен си, нещо се случва. Може да не се представиш добре. Или пък се представяш добре, няма значение. Минава и заминава. Но това, което си остава с тебе и което ще остане за винаги, е тази връзка, която си имал. Емоционалната необходимост да имате взаимоотношение на едно друго така ниво. Абсолютно, това си е едно партньорство. И за мен да видя, че коня ми все пак се радва като ме види, а не да се обърне и да каже, тая пак ли е тук да ме тормози. За мен това важно, защото означава, че все пак съм успяла да изградя връзка с този кон, че съм честна спрямо него. Тя също вижда някакви ползи от това да комуникира с мен. Понеже коня го взимаш и иска, не иска, отиваш и работиш с него. Те нямат малко избора. Ние отиваме и си харесваме кон. Има 20, примерно, или колкото и да е. Зависи кой колко търси. Можеш да избереш който и да е. Обаче, ако го погледнеш от гледната точка на коня, идва в един ден един човек и те взима и оттам нататък той ти определя съдбата, какво правиш. И това, че тя вижда някаква полза от тази наша връзка е много важно за мен. Усещат емоционалното ти състояние в момента. Те много добре знаят когато си напрегнат, когато си разсеян, когато не мислиш много добре, ако си избухлив, ако имаш нещо натрупано. И между другото, коня не иска да работи толкова добре с теб, ако ти не си там на 100% и ако... Кондицията ти не е в правилното направление насочена. Абсолютно. Какво научи за себе си, докато работиш с коне? Научи ме на последователност, научи ме на отговорност. И всъщност разбрах, че аз тези неща ги имам в себе си. Просто е трябвало да има един катализатор, като коня, който да ги отключи. И който да те движи, да ти бъде гориво. Абсолютно. В развитието. Буквално. Малфина Air Force. Разкажи за Малфина. Малфина е моя кон. Малкият сладък гном. Едно много специално конче, което определено не много хора ме подкрепяха в избора ми въобще в това да взема кон. Но тя е едно дребно, сладко гномче, което е много жилаво. Има изключителен характер. Някой път ми е трудно да се сборя с него. Но аз също имам много
такъв особен характер, така че мисля, че за това ни се получават нещата и се разбираме. И работите в симбиоза една Абсолютно. с друга. Караме се, но ние няма да идеализираме тук и романтизираме нещата. Караме се, но се разбираме. Какво представлява карането между собственика и коня? Ами, коня, не всички хора си дават сметка, че е също едно живо същество с собственото си мнение, с собствените си желания. И излизаш за някаква тренировка, имаш в главата си план за тренировката, какво трябва да се случи, как трябва да премине, какво трябва да упражним, откъде да почнем и докъде да стигнем. Обаче се оказва, че гнома има други планове. Темпераментен, не? Абсолютно. И днеска това не му се прави. Днеска е разсеян. Или пък друг път, когато съм искала просто да си чуваме на спокойна езда, тя е била супер съсредоточена и ми е показала, че ще ми даде нещо повече. Тогава не се караме, тогава не е добре. Но карането, да, най-често се сещам за караници не точно по време на езда, а по-скоро когато я водя да пасе, за да си почине и да пасе на някакво различно място и да е приятно и да е готино. И става време да си тръгваме, защото, примерно, аз гоня влак, за да се прибера обратно до Варна. И тя решава, че сега няма да си тръгне от тревата, ще продължаваме да пасем. Почваме да се дърпаме. И в крайна сметка аз надделявам, защото не мога да оставя да стоя там 2 часа. И тя тръгва, обаче с едно голямо нежелание, с едни свити така уши, само гледаш такова. Ти! Е, такива глупави неща. Но и тези също са важна част от връзката с коня. Характерът е една от основните причини хората да избягват, като цяло и ветеринарните лекари да избягват да се занимават с коне, според теб? Ами по-темпераментни са, със сигурност. Много по-реактивни са. Травматизма от конете, причинен на ветеринарните лекари, не е малък. Всеки, който се е занимавал с коне професионално, имал някакви травми, някакви происшествия, неща. Така че сигурно си има малко страх у хората към конете. И да, мисля, че също така не са и много интересни на всички. Някак си виждам, че нямат наистина точно това е интереса към конете. Защото според мен е дори страха, когато има желание, когато го усещаш като твоето нещо, дори страха може да се елиминира, но всеки харесва различни неща, всеки различно нещо му е на душата, така че... Информативността ли е разковничето? Честно казано, не мога да преценя точно къде идва, защото реално погледнато в България винаги сме имали традиции към конете. Имаме и състезатели, които са ни представили преди години на олимпиади и така нататък. И по-скоро в тези последните 15-20 години, като че ли има някакво отдръпване, може да не съм права. Но това, което виждам като история на конния спорт в България от преди, ние си имаме традиции, имаме си коне, имаме конюшни, конезаводи, които една част от тях, от конезаводите, например, в момента не функционират. Има един останал, Кабилк. Така че не знам точно къде идва този момент, че хората малко се отдръпват от конете. Но винаги сме имали тази история. В момента има отново това течение на ново популяризиране. От към финансова гледна точка, да Да. поддържаш всяка нужда на един кон, не е като да поддържаш нуждите на една котка, например. Ами, определено е така. Коня е скъпо животно, трябва да имаш финансите. Дори в момента да имаш за редовните му нужди, не знаеш какво ще стане. Знаем, те са малко кекави животни, лесно се разболяват. Лечението е по-скъпо. Лесно се травмират. Абсолютно. Лечението е скъпо и трябва да си готов да посрещнеш тези нужди. Сега, ние имахме такава случка с Малфина, която се контузи доста сериозно и си скъса екстензорното сухожилие на задния крак. И това беше веднага. Хващаш, никой не те пита сега какво си планирал, как си планирал бюджета, какво ще правиш тия дни. Хващаш се, намираш някой човек да е жив и здрав, един от моите най-добри приятели, че се хвана тогава по късни нощи да я води към Стара Загора. Ставаш, вадиш парите и
Даже това си говорихме с нашите, понеже събирах аз каквото имам като спестявания, те каквото имат, нали, да тръгнем и да имаме всичко. Викам, ако трябва до края на месеца на хляб, ама няма да оставим така. Няма Така как. че това е също наистина голям фактор. Он е много добър в това да намери начин да се травмира, да се самоубие и така нататък. Нали, малко в кръга на шегата казано с самоубийството. Въпреки, че не, има много коне, които от нищо нещо става и реално наистина има и смъртни случаи от някакви неща, за които не си се сетил. Примерно тръгнал да прескача, в нашия случай тръгнала да излиза от падока и електропастира и се увил около крака и се травмира. И реално това до края на живота и ще й бъде слабо място. Има коне, които тръгват да изкачат през вратите на боксовете си и се заклещват. И тогава наистина може да има и страшни смъртни случаи заради вътрешни травми и така нататък. Просто не знаеш. Трябва да си готов за всичко. Аз съм виждала моя кон да се хвърля по глава на земята. Това е всичко. Очаквай неочакваното. Харесай и сподели, ако ти е допаднал. Епизодът продължава. Приятелите ти какво мислят за това, че се занимаваш с коне? Ами, мисля, че просто са свикнали. Много често ми се случва някой да ми се обади, хайде да излезем, хайде да правим това. О, не, аз съм при Малфина. Сори. И те просто вече са свикнали, даже не се обиждат, защото знаят. Ако е Малфина, няма как. Забрави. Тя е на първо място. Абсолютно. Ами нека тогава, в такъв случай, искам да ти покажа твоите приятели, Боже. за които ти си на първо място. Мале, ето я Рая. Мина е един уникален човек, освен че е най-умният човек, който съм срещала в този университет. Тя е страхотен приятел, винаги се отзовава, винаги помага за каквото и да имаш нужда. Освен всичко това е супер забавна, много готина, много добра компания и може да си кажеш всичко с нея. Много я обичам, много се радвам, че е част от моят живот. Тя разбира от кучета, от котки, от всичко. Освен това е много добър колега в работата, прави всичко, изпълнява всичко с страшно желание. И няма нещо, което да й се опре и което тя да не може да направи. И да, ще се видим във Варна това лято. Много малко хора от обкръжението си допускам до себе си и бих нарекал истински приятели. Такива са точно специалните хора, какъвто е Мина. Тя е един от най-пунктуалните, най-отговорни хора, които аз съм срещал. Човек, който винаги би подал ръка, винаги би ти помогнал, винаги е насреща. Тя наистина е един феномен, страхотен човек, с свръхинтелигентен, с страхотно чувство за хумор. Жалко, че за напред вече се виждаме все по-малко, тъй като преди няколко ден беше последния учебен ден. Бургас и Варна са близо. Но със сигурност е един от хората, които, ако имам нужда от помощ, бих потърсил. И мога само да ви пожелая да дързая в професията, да стане най-добрия конски лекар. И много я обичам. Мина, ти си един изключително забавен, слънчев и позитивен човек. Дори когато всички останали са изморени, ти по някакъв начин намираш една вътрешна енергия, която ни зарежда и останалите. Много се радвам, че се премести от Стара Загора, защото така получих не само една нова колежка, но и истинска приятелка. Благодаря ти за всичко, за всички хубави моменти и за подкрепата, която си ми оказвала. И много се надявам приятелството ни да продължи и в бъдеще. Много те обичам. Абсолютно, да. За мен е един изключително умен и организиран човек, който се отличава и с уникален характер. Възхищавам и се за това как успява да съчетае университета, ученето, грижата и тренировката за нейните кони куче, участието и в състезания, както и работата и по проекта с доцент Стамберов. От една страна е педантичен човек, с изключително строг морален компас, който ви пожелавам да не спира да следва. Има доста ясна представа за това, кое е добро и кое е лошо, особено когато става въпрос за животните и тяхното благополучие. Тя няма да се задоволи с минимума и винаги ще даде всичко от себе си. Ще се стреми към по-добро, а именно това според мен е от изключителна важност в нашата професия. Аз знам, че тя
ще преуспее в своите начинания като ветеринарен лекар и още с каквото друго пожелая да си постави като цели. От друга страна е и човек, който знае как да се забавлява и с нея никога не е скучно. Изключително много се радвам, че не съм единствената от курса, която е решила да започне и продължи своето кариерно развитие в света на конете. За мен е чест тя да бъде моя колежка конярка, но също така и моя приятелка. Обичаме те, Мина. Обичам ги всичките, бе. Вау. Ще можеш да кажеш нещо малко за всеки един от тях? Аз съм направо speechless. Ох, така. Добре, подред. Рая. Когато дойдох в лесотехническия, първо бях в 41-та група. След това отидах в 45-та група, която беше. И това е точно периода, в който аз бях това... Дори не знам как да се опиша, ама трагичен случай. Значи аз не комуникирах, дърпах се от всички, въобще никакви връзки, нищо. Много трагичен случай, наистина. Рая беше тази, която в тази група веднага ме интегрира, която ми помогна, която реално ме отвори малко повече към хората там и към това да имам някакви социални контакти, не просто да стоя и да зубря някакви уроци едно след друго. Така че Рая номер 1, оттам нататък сме си с нея нон-стоп. Имаше периоди, в които сме били всеки един ден от седмицата по 12 часа заедно, тъй като и работихме заедно уикенда. И не си втръснахме никога с това момиче. Тя е просто номер 1. Следващ поред, Иван, с който всъщност вече започнахме да се опознаваме малко повече и да ставаме приятели, след като имаше поредното разместване на групи. Нали, вече сме 44-та. И в началото, когато се запознахме с него, мене ми беше малко странен, особен, защото той е много интересен човек. И това, което виждат хората отстрани от него, които не го познават, е едно, а той самия, когато те допусне до себе си, е съвсем друг човек. И вау! Аз съм наистина много впечатлена. Това е един от хората, с които по-късно реално се сприятелихме, но който също ще остане един от моите много добри приятели, след като завърши университета. Мисля, че общо взето за винаги. Ива Попова, която е с мен още от първия ми ден на встъпване в университета. Вау, уникална е. Тя е слънце, винаги е супер лъчезарна, винаги е толкова позитивна, винаги ти носи едно такова зареждане, топло, приятно. Обожавам я. Слънце, златно. Наистина, всичките ги обичам страшно много. И Тити, която дойде по-късно в университета, така че също на по-късен етап се запознахме. Това е моя приятел с конете! Много и се кефя, че има такова голямо желание и толкова много труд и усилия хвърля в това да постигне нещо в тази сфера, в която очевидно имаме известен недостиг на кадри. Също така невероятен приятел, просто чудесна. С нея си имаме страшно хубави моменти и в университета, и навън с конете. Караоке бар, това беше първият човек, с който съм пяла на караоке някъде навън на такова място, на такъв тип клуб с толкова много хора. Уникално, обожаваме, всичките ги обожавам, всичките. И те обожават теб по видеото. Сърчица, големи сърчица за абсолютно всички. Как попадна в Англия? На стаж, да уточним. Така. Става въпрос за стаж. Става въпрос за стаж с коне. Как попаднах? Исках миналата година да отида някъде за лятото. Беше ясно, че вече трябва да имам задължителен стаж и за университета, така че това беше нещо, което да ме побутне да направя такава по-смела стъпка. И реших, че искам да го карам с коне в чужбина, за да мога да натрупам малко повече опит, тъй като там имат повече клиники,
като апаратура, като база на много места са доста по-подготвени, съответно приемат доста сложни случаи, имат голямо натоварване в тези места със страшно много пациенти. Първата ми опция беше Белгия, Еквитом, който се занимава с коне, знае, че това е име за Европа. Но там малко бях закъсняла с подаването на документи. Освен това беше малко сложно, искаха доста... документално беше малко по-сложно положението, да си го кажем така. И един ден закарах възрастното ми куче на кардиолог при доктор Михайлова, която тогава нещо ме беше подпитала какво смятам да правя сега за стажа си, дали да ме очаква в клиниката, дали ще се засечем там. И аз тогава изподелих, че ми се иска с коне и някъде в чужбина. Споделих и за това с Еквитом. И тя тогава ми даде идеята и каза, има една много добра клиника към университета на Ливърпул. Защо не пробваш там? Имат си отделно болница за коне. И веднага след като ми го каза, прибрах се, проверих как стоят нещата, намерих имейла, пратих имейл с запитване. Още след 2 дена ми върнаха, то беше нещо типа на петък вечерта. Веднага в понеделник ми върнаха отговор, имаха свободни места, имаха за малко по-дълъг период от време, отколкото по принцип позволяват. Така че беше топ, успях да постоя малко по-дълго време там. И всъщност така се случи и това е едно от най-добрите неща, които са ми се случвали напоследък, защото наистина попадаш в друг свят. От една страна Англия, винаги съм харесвала Англия. Има нещо романтично за тази страна и тези големите зелени полета с конете наоколо, черния красавец, всяко малко дете, което обича коне, е гледало черния красавец. Някак си едно влизаш в този филм. Но и от чисто медицинска гледна точка, мястото, начинът по който всичко е организирано, това колко много пациенти влизат, различните случаи, които успях да видя, хората, с които се запознах, уникални хора, включително и голяма част от интерните им бяха от различни страни, така че се запознах с хора буквално от цял свят. Интернационален стаж. Абсолютно, абсолютно. И всички са толкова съпортив към теб. Ето сега заговорихме за Англия, аз си забравих български. Но да, уникално. Казваш, сблъсъка с различията от България и Англия е... Доста по-различно е. Просто имат повече бази и апаратура, които ние тук специално за коне нямаме. Ние сме много добре развити за дребни животни. Има много клиники, които са на много високо и европейско ниво, но за конете имаме само една и това е в Стара Загора. Няма чак толкова много методи за образна диагностика. Там видях ядрено-магнитен резонанс за коне, PET скан за коне, CT скан. Просто всичко е, все едно влизаш в болницата за дребни животни. Само че за коне. Но с коне. Какво би искала, ако имаше възможност да пренесеш тук в България от практиката ти там? Там хората отглеждат коне не само в направление за спорт. Има и много, които ги отглеждат като домашни любимци, както ние си гледаме кучетата вкъщи, да. По същия начин. И заради това има и много повече животни. Така че там наистина става все едно клиниката за дребни животни. Да, има хора, има и необходимост и хората могат да си го позволят. Най-малкото там има... Ето това е нещо, което би било добре да се имплементира в България. Там имат застрахователни схеми за конете. Така че можеш да си застраховаш животното на определена сума и съответно, когато имаш нужда да го закараш в такава болница за нещо по-сериозно, да, то ще е много скъпо, само че твоята застраховка това го покрива. И ти ще можеш да си го позволиш и съответно тези пари могат да отидат в болницата и съответно и тя да се изхранва и да функционира, да съществува. А не да събираш последните си пари, с които да платиш дадено лечение. Абсолютно. Абсолютно. А тук нямаме такова нещо. Възможностите ни са малко ограничени финансови и неща, които там са стрували 7-8 хиляди паунда, тук много трудно
някой ще може да отдели такава сума да закара коня в такова място и да получи такъв тип лечение. Различен е принципа на работа, защото там, където бях аз, то е болница. Водят ти конете при теб, имаш всичката апаратура, от която може евентуално да имаш нужда и съответно провеждаш много задълбочени изследвания на много високо ниво. При нас е по-скоро тип амбулаторна работа. Имаш естествено рентген, ехограф, преносими неща с теб, но си малко по-ограничен от към тази насоченост на чак толкова задълбочен анализ на животното и образна диагностика и изследвания и така нататък. И за това, което имаме ние тук като амбулаторна работа, със сигурност хората, които се занимават с това, са много добри и могат да направят много. Хареса и сподели. Епизодът продължава. Освен конете, ти имаш интерес към обучаване на кучета? Да, определено. Това е друга тематика, която и аз наскоро разбрах. Аз мятах, че си фокусирана изцяло към конете, но ме изненада. Доста интересно, така хубаво ме изненада, че имаш интерес към панините животни. Там, къде се роди интереса, нали, за обучаването на животни? Откакто си взех Пердита, първото ми куче, възрастната кокерка, винаги ми беше интересно да се опитвам да правя някакви неща с нея. В началото трикчета, понеже аз бях 7-8 годишна, нещо такова. Ми беше интересно да уча да дава лапа, да се прави на умряла, да се претърколява през земята. Тогава бях на това ниво. Но да, с времето започнах да се интересувам повече от функционално обучение, от това, когато излезеш да си разхождаш кучето, виждаме повечето хора, които кучетата им ги теглят напред-назад, не могат да ги удържат, не се справят добре с контрола. За мен беше важно да имам куче, което да разхождам спокойно, да мога да оставя някъде седнало или легнало, да ме изчака, аз да си свърша някаква работа. Просто обучението да не е насочено само върху това да прави изолирани трикове тук и там, а като цяло да имаш едно добре уравновесено животно, което се държи адекватно в ситуации, особено в градски условия, понеже едно е да живееш някъде извън града, да имаш 10 декара двори, да няма значение какво прави кучето ти. Друго е да трябва да излезеш в града и все пак да искаш да можеш да се разминеш с хората, без кучето ти да скача, да лае, да дърпа и така нататък. Тогава започнах да се интересувам от това, започнах да се опитвам да си обучам моето първо куче малко повече, понеже тя имаше страшен проблем с дърпането от самото начало. С нея беше малко трудно, понеже тя вече беше станала на възраст, но пък и ми помогна да разбера, че няма значение кучето на каква възраст е. Въпросът е да имаш правилния подход, знанията, уменията и всичко става. И най-вече желанието. Желанието да се занимаваш. Защото много хора не полагат никакви усилия. Това да имаш куче и да ти е приятно да живееш и да комуникираш с него и да се разхождаш е много повече от това да го изкараш за 15 минути пред блока да си свърши нуждите. За мен е удоволствие да правя с животните си различни неща, да ги уча на различни поведения, които и на тях ще са им полезни, които са им интересни да ги правят в момента и които водят до някакво удовлетворение и за мен. И след това всъщност можеш да си заведеш кучето общо взето навсякъде и то да се чувства добре и сигурно с теб. Ти да се чувстваш уверен, че няма хората да те гледат отстрани, защото имаш нещо крещящо и дърпащо. Да, мисля, че това го постигнах по-добре с Дара, с Пердита, така или иначе до последно. Тя с възрастта вече оглуша, след това ослепя, така че това... Старческите изменения са оказали влияние. Това ми оказа голямо влияние, да, върху това какво мога да постигна с нея, но дори тя в времето, в което все още беше адекватна, чуваше, виждаше, също беше в много по-добра форма, отколкото в началото, когато я взехме и когато имаше тези поведенчески проблеми. Дара, малкото куче и нейната дъщеря, тя
още беше мъничка, непрогледнала, когато започнах да я вдигам, да я разнасям, да я пипам навсякъде, за да свикне с тази тактилна стимулация, с всякакви такива различни движения и неща. След това прогледна, започва да пълзи и тогава започнах да я уча да идва. До толкова. Нали, естествено, много бебешко и простичко. Когато имаш малко кученце, се занимаваш на много кратки сесии, на често по 5-10 минути. Важното е да му е интересно на животното, да има желание да работи с теб. Така че е важно да съхраняваш това желание, не да го хванеш един час плътно, заучим нещо. То ще му писне и ще си тръгне. Нищо няма да постигнеш. Така, Дара, от съвсем малка успях да й направя това функционално обучение за градска среда. И след това, винаги съм искала немска овчарка. Мале, колко неща се сещам. Винаги съм искала немска овчарка, защото ми е харесвало как правят това обучение, това послушание, което е за полицейската работа, за военната работа, този тип. И по едно време гледах много клипове такива и викам на нашите, хайде да вземем една немска овчарка. Имам вече кучета, едно още или без, нали, не е голяма разлика. Нещо естествено бяха, ние тук кучкарник няма да правим, не са ли спря, то кон, то 2 кучета, са още едно куче, няма как да стане. Към добре, значи това, което искам с немската овчарка, почвам да го правя с Дара и докъдето може тя, Дара, за защита. Никакъв шанс това, малкото лигаво гноменце, нали, ясно. Но послушанието, ще пробвам. Аз ще се забавлявам, тя ще се забавлява, докъдето стигнем. Най-вероятно, да, казах си, най-вероятно никога няма да отидем на изпит, тъй като има такива състезания и изпити за кучета тренирани по този начин. Казвам си, Дара никога не може да стои да ме гледа в очите 5 минути, колкото ти трае изпита, така че най-вероятно няма да стане, но пък ние ще си тренираме. И така, тренирахме година и половина и отидохме директно на Купа Тракия, където взехме 3-то място. Така че се оказа, че и това дори се получава. И така. Всичко, което е важно, е да имаш желание за тренировки и за развитие. Абсолютно, абсолютно. Да си постоянен, да гледаш да се забавляваш, да не утежняваш нещата твърде много и за себе си, и за животното. И тогава нещата се получават. Няма друг вариант. Харесай и сподели. Епизодът продължава. Какво ти дават състезанията? Много ми харесва да виждам процеса и как нещо малко, което влагаш всеки ден в продължение на много дълго време, в един момент ще те доведе до някакъв голям резултат. И целият този процес, виждането на тези постепенни градации в това, което постигаш, постоянството, учите самия теб на дисциплина и на постоянство, това е основното. Иначе в самия състезателен ден адреналина ми е толкова много, че като се събудя и си казвам, не може ли всъщност да не отида, защо не си го причинявам. Но това също е готино, защото е моят начин да се преборя с стреса и просто да си кажа, не, работила си еди си колко месеца за това, ставаш, отиваш и го правиш. И след това получаваш още едно удовлетворение от това, че си постигнал тази цел, че си се преборил със себе си, че си успял да вложиш цялото това търпение и постоянство през целия процес. Как се справяш с стреса? Много ми е интересно, защото ти като персонаж, моето впечатление останало, че си супер нахъсана, надъхана, не показваш по никакъв начин страхове, страх от провал. Уоу, така ли? Да, това е, нали, моята гледна точка. Това съм видял през моите очи за теб. Винаги нахъсана, винаги надъхана. Това е много интересно самочувствие, което, нали, е много хубаво да го има. Защото ти подплатяваш абсолютно всичко, което имаш. Като да кажеш, аз това го знам, сега ще се справя. И се справяш. Това е готино да чуя, че реално така изглежда отстрани. Защото съмненията и страха от провал са почти непрекъснати. Непрекъснато се притеснявам, добре, сега това достатъчно добре ли е? Правя нещо и си казвам, можеше да го направя по 3 различни начина, които щяха да са по-добри в някакъв аспект. Но да, затова се радвам, че това не си личи реално отстрани.
Според мен е важно просто човек, колкото и да се притеснява, колкото и да се страхува, колкото и да е неуверен, просто да продължава въпреки всичко. Защото не е в това да не те е страх. Ако не те е страх, значи не буташ достатъчно. Не искаш достатъчно от себе си. По-скоро е това да те е страх и въпреки това да се пребориш със страха и да го направиш. И тогава вече наистина израстваш и има някаква градация. Иначе си стоиш в зоната на комфорта. Така че страхът е нормален. Съмненията са нормални. Когато човек иска да постигне нещо повече, е нормално да се съмнява в себе си. И това беше нещо, което дълго време ми беше трудно да осъзная. И университета всъщност страшно много ми помогна да го разбера, да се успокоя, да го приема вътрешно. Да, ще трепериш на всеки изпит. Да, на всяко говорене пред хора ще трепериш преди това, но пък очевидно можеш да се справиш. Щом се справила 2, 3 пъти, 5 пъти, пак ще го направиш. И така. Какъв съвет би дала на младите хора? На нашите колеги? Със сигурност никога да не се отказват. Ако имат нещо, което ги мотивира, ако имат някаква мечта, нещо, което ги дърпа напред, просто не се отказвайте. Колкото и трудно да изглежда, страшно, дори ако ви се струва невъзможно, ако е някаква много голяма цел, просто я раздробете на малки стъпки, лека по лека, въпреки трудностите, въпреки всичко, лека по лека нещата се получават. И всеки може да достигне целта, която има. Няма лимит. Най-лошото нещо, което може да направи човек е да си постави сам лимити. Това е нещо, което съм правила. И в един момент, когато се научих, че единственото нещо, което ме спира да постигна нещо е лимита, който аз сама съм си сложила, си казах, аз съм се саботирала толкова много години. Сама себе си. Няма такова нещо. Личностният саботаж е най-лошото нещо, което може да направим, така че хора, не дейте да се саботират. Повече позитиви ще извадите, ако се опитате, дори да се провалите, отколкото ако не направите абсолютно нищо. Абсолютно. Провала не е лошо нещо. Хубаво е човек да се проваля даже, защото има два варианта да направиш нещо. Или ще се провалиш, или ще успееш. Ако се провалиш, то за следващия опит ти остава само да успееш. Ако се получиш от този провал, провала е стъпката към успеха. Ти няма и да оцениш самия успех, ако няма провала. Да. Всичко е толкова по-сладко, ако преди това си се провалил няколко пъти. И то няколко, не веднъж. Пример, изпита ми по анатомия. Значи аз на този изпит ходих 4 или 5 пъти и ме късаха. И накрая се мотивирах, хванах се и си казах, добре, това не е работило, това правих и тук ме скъсаха. Другия път правих това и пак ме скъсаха. Значи махаме всички тия неща, измислям един път, който да няма нищо общо с тези предните, които не са ме докарали до желания резултат. И си взех анатомията. Честно, като си взех анатомията, се чувствах като безсмъртна. Но това е точно каквото става, когато човек най-накрая намери начина и постигне нещото, което е поискал. Оставаш удовлетворен от успехи от крайния резултат. А коя си ти, Мина, когато оставиш мечтите на страна? Човек, който обича да чете, да остане малко сам, да отиде на един хубав плаж и да поплува в морето. Аз като човек от морето просто това нещо е да отида на плаж с коне. Плаж с коне? На плажа с конете. Това е нещо, което просто ми пълни душата всеки път, когато отидем и го направим. Качваш се без седло, без нищо и галопираш покрай брега. Уникално. Ето такива неща ме радват. Нещо по-непретенциозно. Чувство за лекота и спокойствие. Да. И адреналин. Трябва да има малко адреналин. Разбира се. Без адреналин няма как да поддържаме темповете на успеха. Така е. Адреналина е водещ, за да стигнем до успеваемост. Абсолютно. В такива моменти. Движеща сила. В България ли се виждаш в бъдеще или някъде в чужбина? В чужбина със сигурност не съм си изчерпала всичко, което искам да направя и да взема като знания и умения. Така че чужбина със сигурност е на хоризонта. Но основно, може би, предпочитам да си остана в България. Има нужда от хора, които се занимават с коне, има нужда от ветеринарни лекари.
има какво да дам тук. И като цяло си харесвам държавата. Винаги съм идеализирала чужбина малко повече. И сега, след като отидах 2 пъти, единия през лятото, след това зимата отново, първия път беше приказката, защото тогава просто си изживяваш всички тия мечти, които нали, си представял. По-не виждаш минусите. Втория път вече като отидах го погледнах по-реално, не само през розовите очила. И си дадох сметка, че всъщност дали там, дали тук, навсякъде има плюсове и минуси. И за мен лично в България има начин да преодолееш минусите и да се справиш с всичко. Това си е моята страна, тук съм израснала. Това е място, което ми е дало основата, за да ми позволи да отида след това навън и да правя нещо и там. Така че оценявам всичко, което ми е дала нашата си държава, града ми и, честно казано, искам да си остана тук. Ако един ден напишеш книга за твоя житейски път, какво ще бъде заглавието? Добре, няма как да кажа какво ще е заглавието, защото аз не знам каква ще е книгата. Ние сме още в началото. Това е първите 2-3 глави, предполагам. Основното тепърва предстои. Така че, мисля, че на по-късен етап ще трябва да... Задам отново този въпрос. Абсолютно. Така, знаеш, имаме към финала, вече на края на подкаста, една книга, в която всеки един от гостите записва по едно послание, което ни прочита. Така че е твой ред да оставиш следа. Слушайте сърцето си, поставяйте си цели и ги следвайте безотказно, без значение колко големи изглеждат или кой се опитва да ви отклони от пътя. Всеки знае сам за себе си какво е ценно и в какво си струва да инвестира времето си, енергията си, емоцията си. Винаги следвайте истината и знайте, че само това, което вашето сърце и душата ви диктува, ще ви заведе там, където ще бъдете истински щастливи. Това е от мен. Ако сте стигнали до тук, благодаря. Ако сте се усмихнали, още по-добре. Ако мина ви е вдъхновила, значи сме си свършили работата. До скоро!